Криминалният роман «Кралска тайна» от Лусинда Райли разкрива забулени тайни на едно влиятелно семейство, каквото е и кралското. Героят, сър Джеймс Харисън, има блестяща актьорска кариера и слава. След смъртта си той оставя много велики роли, но и грандиозни семейни проблеми, които засягат цялото общество. На погребението присъстват много знаменитости и от това разбира се се възползват и журналистите. Джоанна е главната журналистка, която отразява този тъжен ден. Тя разкрива шокираща тайна. Джеймс Харисън оставя предсмъртно писмо, в което е написано нещо много компрометиращо за кралското семейство. Какво е това нещо, от което всеки се страхува да излезе наяве? До какви обрати ще доведе то? Има един човек, който е много против разчитането на това писмо на Бял свят и ще направи всичко възможно да опонира на журналистката Джоанна. Кралска тайна е дебютният роман на Лусинда Райли и е забранен при написването му, а сега отново се радва на читателски интерес в световен мащаб.